това да бъдем тук и да покажем кои сме, че сме единни и че не искаме чудеса от храброст, искаме нещо, което ще ни даде възможност да бъдем по-спокойни на пътя, когато имаме гражданска отговорност. Здравейте, колеги! Искам от името на нашия клуб на Вестници да поздравя организаторите тук, основните тук, всичко организирало както трябва и да ви благодаря. А на господата отсреща искам да ви кажа, че не е само това. И други искания ще имаме, не само като мотористи, а като хора, независимо коя партия на вас. Ние сме политични, просто си търсиме човешките права от тук натам, постоянно както в съседните държави. Благодаря ви за това, че се отзовахте. Все пак това касае всички нас. Искам да знаете, че аз също присъствах на тази среща и лично аз не станах доволен от това, което обещах. Но практиката показва, че обикновено това, което се обещае, рядко се дава на цялост. Точно за това сме се събрали тук и искам да им покажем на господата, че ще се бориме за това нещо като за наследство. Ще си търсим обещаното, все едно си е наше наследство и ще си го вземем. Аз ви призовавам след това да заправим моторите и да покажем колко сме шумни. Каква е главната причина за този протест? Шумен протест. Искаме срочна гражданска отговорност. Кой е колкото иска и когато може да кара. Не си от ръцете цяла година, защото не жалда. И да си пробваме да плащаме 9 месеца, караме. Чух, че правителството било обещало, че ще ли да преразгледа това решение до 2 месеца. Ще има ли втори протест? Не говорим за правителство. Народното събрание трябва да бъде. Народното събрание ли трябва? Извинявам се за грешката тогава. Ако не го приемат, ще дойде на пак. Колко е на този мотор гражданската отговорност? 120 лева. А знаете ли, че за един скутер дете 50 кубика е 140? Аз не карам скутер. Ние скачаме за всички. Значи това са мотори, каравани, ремаркета, космосет. Това ще рефлектира след време и върху автомобили. Нека. Щом си държиш колата в гаража, няма то трябва да плащаш гаража. А очаквате ли Съюза на българските автомобилисти да подкрепи, ако има втори протест? Нека. Дано, защото ние скачаме за всички. Колкото повече, толкова по-добре. Не специално ние потърпеше на работа. Това е за всички.